Meetkrijgen. Hallo. Купрач, как си? Нищо, цяло мързила ми капе. Ти Искаш ли да се сходим някъде? може, На къде? Едно там. може и натам, Ако натам. искаш на там. Има и някаква детска площадка към много пътища. Ай към тази детска площадка да отидем. Ти какво? Казва ти къде, че е нормално. После ще си там почивка. И те какво става? Мама, си ачваш. Нищо края. Мога ти разведа. Она детска. Да, ей, да. Какво правим при нея? Може и да е жена, Климатични промени по принцип бяха направили лятото да е много по-леско, живота много по-студено. то няма никой тази площадка. Тук почти няма нищо. Именно няма. Стоп! Делки са сега наука, кой човек от един час някъде не дойде. Тук ми изрежда приблизително спокойно. Кой човек? Дали ще ми изготви? Някакъв маняк ни преследваше, брат, преследваше ни! Кой? Знаеш ли кой? Беше някъде оттам горе можа да му вие лицето. Братле, по-гледа си къме, той маняк може да е направил нещо. Видях, даже имаше там някаква ръв. Кръв, не? Да, е станало нещо лошо. Дай да ходя потърсим някой. Не, за първ път го виждам, не знам какво е това. Значи трябва да потърсим помощ. Да. Абе, пуска скоро около за един час ще отиде някъде няго. Пуска на кой? What? Нещо ли се вижда в речинака? Мама ми се към пуска, бе! Брат, някакъв маняк на колко просто към Исус го иде към! Там ще бъде някой. Извинявай! Мале, много са бъркате, бе, ей! Опа!